дядо и Ряпа. Дядо бил обрати, Ряпа взе да вади. С две ръце я хваща, силно се напъва, пъшка и опъва. Тя не се поклаща. Дядо баба вика. Тича баба мика. Тича, дядо хваща, двамата напъват, Ряпата опъват. Тя се не поклаща. Баба внучка вика. Малката иглика припва, баба хваща. Трима се напъват, Ряпата опъват. Тя не се поклаща. Внучка Шаро вика. Шаро за иглика се юнашки хваща. Четирима напъват, Ряпата опъват. Тя се не поклаща. Шарко Маца вика. Маца от зимника тича и се хваща. Петима напъват, Ряпата опъват. Тя се не поклаща. Най-после писана вика и гризана. Гризана се хваща, здравата подхваща. Дружно се напъват, пъшката и опъват. Ряпата измъкват, вкъщи я замъкват. И там всички с нея сладко се гостили. Три дни яли, пели и се веселили. Лека нощ!